Здравейте хора, днес ще сниме как караме в гората на Варна. Във Варна. Да. И ще показваме как караме. Вискоци има тук. Близо до Варна, не съвсем във Варна. И че гледайте това видео до края. Здравейте хора! Купих си ново колело, защото предното го продадох. И този път ще караме в гората, в област Варна, както сигурно знаете. Не сме снимали видео от доста време, отработвахме го дълго, съжалявам за всичко. И сега ще скачаме хубави рампи, които са нови. Ай! Опа! Много добре. Врата дроб беше много голям. Не, каската беше много по-голям. На мен каската не щеше да падне. Стигна. Давай. Това ще има видео. Ще го изрежем. Ай. Ай! Пуснах! Аз ли съм първи? Давай! Тук е много гадно байро нагоре. Там хората се качват нагоре. Изморих се вече. Дай продължи напред, бе, каме! Айде! Това беше. Тук ако паднеш направо... Да. А? Не. Давай. Дай виражите. Да, това става мое, не? Аз не знам.
Не, нещо ми стана с... Спри Не, нещо ми стана с дропера. И Дропър. И какво е? есах се. И ако знаете как мога да го оправя, той е въздушен. И ако знаете как мога да го оправя, пишете в коментари. А ти трябва да си стиглиш. А? Трябва да си стеглиш YouTube студио. Аз имам. Брат, така ми стана много скучно, бе. Да, аз измислих там, защото е много скучно един челендж. Казвай. Просто с една пръчка, каквато и да е, да гледаме колко надалече скачаме. Къде ни е отишла задната гума? Ама по задната или по предната ще ме? По задната. Ху. И какъв е скока? Той ли? Да, после. Ху. И после кой ще направи по-готин трик? Ху, ай. Ай. Сега корал каменче отиде да се засилва, ето го. Ай, давай, ще го снимаме. Го засилва се. Абе, май тук падна. Някъде. И тук би трябвало. Ето го скока. Ето тук падна. Дай да се види. Не, слагай там пръчка. Да, сложих. Ето. Сега ще видим колко метра. Ще ми стане интересно. 1, 2, 3, 4. 4. И половина толкова. Не, 4, половина няма. 4, Хубаво, сега съм наред. Хора, от тази рампа скочих сега до там. До чантата малко по-напред. Ай, давай! Тако с повече май няма опити. Тъй, че... Ето, стръгна. Старото беше тука, сега е тука. Около 1 метър половина. Хубаво, сега съм аз. Сега ти скочи. По-напред си от мен, да. Ти скочи. Ей тука. Аз имам още един опит, съпром колко са може едно. Аз нямам вече. Ей тука. Че много добре. Ето тук скочи камен. Ето тук съм аз. Кой загуби да прави задно салото, Хубаво, ай. Добре, аз. То се оказа, че аз имам още един опит, бе. Сега отивам се засилвам направо, с засилка, засилвам се, скачвам. И да. Аз се засилвам. Отивам. Сега хора, скочих малко по-напред. И тук е канче, така съм аз. Малко се объркахме сега, ама двамата ще направим задно салто. Пишете в коментари, че кой според вас е стигнал по-напред. Да. Че ние малко се объркахме. Едно място. Бекфлип канче преди тренирал там. Преди 2 години. Преди 2 години. Там да прави задни салта, Аз на къде тръгна. Сега тренирам. И аз ще направя задно салто. И изгледайте клипа, нали пак скоците и ги вижте. Това ли от рампата? Да, бе. Да. От рампата? Да, бе. И вижте пак как скачаме и пишете в коментарите кой е стигнал по-напред от рампата и там. Сега това ще прави задно салто. Давай. Браво, бе. Сега съм аз. Сега съм аз наред. Сега ти скачаш. Сега аз съм от рампата.